И оттам ще се качват. Не, това е голем. Не е този. Не може да стресме да спуска на помистински. Йоанна, там е. Ето го съм лето, който излиза. Виж ли го, Бели? Просто не мога да се нарадя. Каква княз дишва. Не, но кой се мириша тук. Дай нещо слънчо. Да, да, да. Ето тук. Там. Ето, какво било това червено? Хора, шансът е да се забият свят.